административно ние всъщност влизаме вече в Букурещ. Намираме се в покрайнините. Ето вижте тези две еднакви сгради. Виждате. Доскоро тук имаше портрета на една личност, светла за тях. Това всъщност са сгради на техният цигански цар, всъщност император. Ние имаме цар. Ще ги познаете изобщо този тип сгради, чии са по ламаринините покриви, които наподобяват на замъци. Ще ги видим на много места в Румъния. София се гордее със своите полски трамваи. Ето вижте, това е Букурещ. По нашия път напред е квартал Прогрес. В края на самия квартал Прогрес ще ви покажа, всъщност това е бил край на самия Букурещ. Там има 3 гробищни паркове. Защо го казвам? Защото там са погребани най-големите българи, най-големите личности българи тук в този град. Още стои и една от забележителностите гробницата на братята Води и Христо Георгиев. Тук е бил погребан също така Раковски. След това гробът е бил разровен, костите му прибрани и отнесени в България и сега те се намират в Котел, мавзолея. Погребани са също така видни българи пак тук. Трябва да знаете, че някога, може би до края на 19 век, най-богатите хора, най-видните хора на Букурещ и на Румъния са били българи. Някои от тях са си порумънчили, едни водени от българското правило, откъдето жената оттам и родата, а други по служебно или по свое собствено желание, нямам идея точно как е процедирал всеки, но от огромното присъствие на българи тук в един момент се стига до едно голямо стопяване на българите, просто изчезват, няма. Другото, което мисля, че трябва да знаете по отношение на българите. Навсякъде на територията на днешна Румъния българите са се ползвали с славата на много трудолюбиви, находчиви, скромни, пестеливи и доброжелателни като хора и като граждани. Всъщност има две категории, които определят не аз, а румънците по отношение на българите. Значи едните, които идват тук и казват ли, вписват се изцяло в обстановката, допринасят много неща за самата Румъния, а при другите ги наричат хъшове. Изобщо хъш и тук е прието, както при нас, когато става дума за кашлак. Нали знаете какво е? Да или не? Не знаете. Ами, човек, който има по-особено такова поведение, което не се приема, не се адмирира от, да речем, от повечето хора. Между другото, българите в Букурещ са построили не една, не две, а 9 църкви.
9 български църкви. Сега нямаме нито една. Изобщо нямаме българска църква. Ти си в Букурещ и в Румъния. Знам, че ще ме питате, ама питате Светия Синод, защо е така. Защото в центъра на София, на улица Пиротска, на ъгъла на Пиротска с Борис, ако се не лъжа, е румънската църква. И там се вее румънското знаме и литургията се прави на румънски. Аз и онзи ден и вчера бях в български църкви, които отдавна не са български. В Тулча и в Бреил. Ето, това е квартал Прогрес. Това е в дясно, което виждате, е голям пазар. Главното зеленчуков пазар, изобщо за зеленчуци, за мляко, млечни произведения, месо, който всъщност се е държал от българи. Българите и тук са се прославили като майстори в производството на зеленчуци от най-различен вид. И вече сме в старите покрайнини на София, почем на Букурещ. Отляво на нас са католическото и протестантското гробища, а
това на православните, където румънците са поставили една голяма табела, че това е пантеона на румънската слава. Всъщност най-голямата слава носят българите там. Защото казаха, че там са били погребани Раковски, братята Лози и Христо Георгиеви и други, които са живеели тук в Букурещ. От тук се открива една гледка към тяхната, т.е. към тяхното метро, по-скоро към една от метростанциите. А от горната страна всъщност е трамвайна такава спирка. Сега ще видите как изглежда. Непосредствено до нея се намира едно средно училище по информатика, а на срещната страна, по-скоро единствената в Букурещ джамия, сега има една друга джамия, но без минаре, на околовръстния път на Букурещ. Ето, това вдясно е входа на гробницата Бело. Ако надникнете по-навътре, ще видите църквата. Ето тази бялата сграда там и вдясно от нея се намира гробницата на Евлогий и Христо Георгиеви. А това, което виждате отляво, е всъщност отдолу се намира метростанцията, а отгоре виждате, че е спирка на трамвай. Сега погледнете надясно. Ето вижте, тук са погребани онези, които са загинали през зимата на 89-та година. Ето всичко това, което виждате нататък. Разстреляни по центъра на Букурещ. Всичките гробове са направени от мрамор, някои от тях от розов мрамор, с венеца на славата и така, има и вътре паметник. Виждате ли го? Един кръст. Видяхте ли? Така, тези кръстове ще ги видим на много места в Румъния. Наричат се Троица. Явно тук ще подменят този път, релсовия път. Отляво на нас е края на парка, който носи името на Карл I. Ето вижте го отляво. Продължаваме напред и надясно ще видите края на парка на младежта. Прави ми впечатление, че в Букурещ много се така работи, много се строи. Ето от тук надясно започва парка на младежта, а ние продължаваме пътуването си напред. Надясно и продължаваме само. На другия такова ли ще се? Да, на другия. Тук покрай нова, фонтаните и нагоре. Да, но оттам ще минем напред, минаваме реката, завиваме наляво и пак излизаме на големия булевард.
Сега наляво, като погледнете, виждате едно училище, което е на 200, може би и повече години. Ето го това. Сградата, вляво, която виждате, са старите хали, някогашни хали. А булеварда наляво беше булеварда на младежта. По него ще излезем, когато се прибираме към България. Сега продължаваме и ще прекосим река Дъмбовица. Казаха, че в Букурещ има няколко реки, които преминават през тази равнина. Една от тях, най-известната, е река Дъмбовица. Друга голяма река с много езера около Бръст е река Колентина. Всичкото, което виждате тук около нас, как е соцстроителство, то наблести с особена красота. За нас така интересното е, че от тук надясно започва вече една от частите на университетския комплекс. В смисъл, че тук има факултети по различни дисциплини. Ето, от тук надясно. И тези факултети са разположени в дворове, в които има също общежития, библиотеки, ресторанти, спортни съоръжения. И сега предстои да минем над реката. Ето е реката от двете страни на пътя. Дъмбовица. Вижте, румънците твърдят, че имат езика от латините, че това също представлява трансформация на езика на древните римляни. По тази причина те наричат себе си Рома, което означава римлянин, а държавата си държава на римляните, Романия. Но с конфузията идва и в друга посока, че един евреин така лансира идеята за ромите, т.е. нарича ги роми, знаете кой, за Сорос говори там и другите работи, се получава с конфузията, че едва ли не виждате ли Рома е столица на ромите. Но такива злобни закачки ги има навсякъде при всички хора. Ние с вас предстои да излезем на най-големият и най-известният в Букурещ булевард, който носи името Унирия, което означава обединение. Да речем нашето съединение. Нали знаете, че имаме празник на съединението? При нас на източна Румелия с княжество България, а тук на обединението на двете княжества Влахия и Молдова в Обединение Дунавски княжества, впоследствие Румъния. Табелите ми подсещат да ви кажа, че самият Букурещ, който представлява един неправилен кръг, ако го гледате на картата, 18 километра юг-север и 16 км изток-запад, с център, където ние се намираме в момента. Най-големият всъщност булевард, или го наричат още шеговито Парижкия Шанзелизе. Всъщност до някъде имат основания, тъй като той е дълъг колкото Шанзелизе.
но е по-широк от Шанзелизе в Париж с 1 метър. Нали знаете, че ние балканците сме винаги, и особено ние българите, 3 пръста над световно ниво. И сега тия да не останат назад, правят същото. Вляво трябваше да има парк Траян, но така по причини, които да направо, които не са ми известни, представлява един пазар за плодове и за зеленчуци, а ние с вас ще излезем сега на булеварда, който наричат Букурешкия Шанзелизе. Дълъг е 4 км, посоката е изток, запад, а западния край наляво се. Западния край е най-високото място на Букурещ, където е бил хълма, където е всъщност този хълм. Ето го насреща румънския парламент. Намира се на най-високото място на Букурещ. Защо така? Под него има следващ хълм, на който е разположена митрополията. Румънците стават патриаршия през 1953 година, когато е възстановено патриаршото достоинство и на българите. Сградата, която виждате насреща, е втората по големина в света административна сграда. За най-голяма се води Пентагона в Щатите. Тук, от двете страни на този булевард, идеята е била всички сгради да бъдат близнаци. Тоест, архитектурният им облик да бъде един и същ. Сградата, която предстои да видите от лявата страна, тази огромна сграда, представлява новата сграда на Румънската национална библиотека. Старата сграда се намира в Малкия Париж. Много ме се иска да спираме на много места в Букурещ, защото има какво да се види. Не случайно се го нарекли Малкия Париж. Обаче, поради строителните дейности, сега ще ги видите, и предстоящият концерт, който подозирам, че ще бъде там на площада пред парламента, ще се наложи повече да се движим с автобус и като компенсация, бонус, колко искате, ще ви заведа в парка Херъстел, където румънците в знак на признателност към българите са направили два паметника. Всъщност един е правен от българите. Ето ви библиотеката вляво, ето ви едно от съдилищата, а от тук започват виждате фонтаните, които са 41, а най-големият фонтан се намира точно в средата. 41 по окръзите, които са в Румъния. Но последните години те им промениха, даже сложиха едни табели тук, фонтан на този, на оне, на трети, на пети войвода. Ето сами виждате, че тук движението вече е отклонено. Да, виждаш ли? Точно зад фонтана се прави един голям ремонт, сега тук даваш наляво. Това, което виждате в дясно, представлява някога по соц време, беше най-големият магазин. Моловете по-късно излязаха по нашите земи,
Да речем, най-големият на Балканите. А от тук надолу започва най-прославената им улица, или най-прославената част, която излиза точно на булевард, на площада на Конституцията, пред парламент. Сега тръгваме по булеварда на Обединените нации наляво. Ето тук сега ще видите от дясната ни страна една доста невзрачна сграда на 2 етажа с един черен покрив. Виждате ли, от дясно ни се пада? Да, видяхте ли? Ето, това е хана на Манук. Ето това. Хана на Манук. Манук е един арменец от Русе, който тук покрай реката прави този хан вътре с всичко, което е необходимо, и винарно, и всякакви други работи. И каруцарите разпрягат конете, т.е. конете от каруците си тук и така прекарват. Ето ви едно архитектурно бижу в Реал. Това представлява едно от съдилищата на Букурещ. А тук по същество е и края на най-известната улица в Букурещ, която се нарича Кале Виктория, т.е. пътя на победата. Преди... как да се направи? Дали е възможно спиране. Така, казахме, че се движим по булеварда на Обединените нации. Сега погледнете, ето ви реката, виждате ли? Тя е направена така, защото излишната вода минава под водното огледало. А тук отгоре е като сена в Париж. Ето погледнете сградите в дясно. Виждате ли? Надявам се, че ви харесва. Това е сградата на общината в дясно. Всъщност не, това е сградата на пожарната на Букурещ. Старата сграда на пожарната. На общината е малко по-напред и също в тази посока. Отляво на нас се намира края на парка с името Извор. Изобщо румънците много обичат да сменят ударенията, иначе се чисти Извор, но това е друга работа. Така, не търсете обаче тук портрета на Любо Нейков, няма да го намерите. Вижте, даже има лодка вътре, но те явно нещо почистват. Направо все направо. Ето това е края на, впрочем, края на Букурещкия път към победа. След вас ще продължим на запад и ще стигнем до операта и до паметника на санитарните чинове, т.е. на лекари и разни други там, които са участници в руско-турската война и са загинали по българските места. И в тяхна чест е направен този паметник. В ляво сградата, която виждате, е една от сградите на ветеринарният университет. Университета по ветеринарно. На успоредния на нас булевард се намира парка Чешмиджу.
или там. Там пък се намира седалището на УНИЦЕФ. Това е Световната организация за култура, изкуство, образование и така. Погледнете сега наляво. Хареса ли ви? Института, т.е. университета по ветеринарна медицина, казаха, че това са все сгради на университета. Ето и тук също факултет по ветеринарна медицина. Ансамбъл от сгради. Да. Зад тази голямата стъклена сграда, на която горе пише DHL, се намира правителствения квартал Котручени. А ние отиваме към операта. Сградата на Букурешката опера, която сега ще видите, е сравнително нова, строена е 50-те години, малко в руско-социалистически тип и архитектура. Тоест нито отвънка, нито отвътре блести с така особена помпозност. Ето вдясно. Продължаваме напред, може да направим това. Ето, виждате ли? Най-отпред статуята, която виждате, е на техният най-почитан композитор Джорджо Енеско. Направо. Направо. Това е тук парка на операта. Сега тук, ако можеш, завиеш на моста, да се върнем обратно. Ето вижте още една сграда от старият ансамбъл, която наподобява на сградата, която видяхте и ви казах, че е Националната библиотека. Само че тази сграда нищо не се работи по нея. Онази преди явно са имали намерение да я съборят, защото беше и палена и не знам, още разни други глупости. В края на краищата дадаха и за библиотека, реконструираха, реставрираха даже на много места. Каква е била идеята на Чаушеску? Значи той е страдал от манията за особено величие и той като лидер, а и държавата му също. Значи, по-удобно нас ще бъде да отидеш от тази тук. Аз мога и тук да... Добре, да. В тези сгради, които следват най-голямата сграда, т.е. настоящия парламент, който тогава е трябвало да бъде дума на партията, карай тук. Ето пред нас е квартала Котручени. В тези сгради няма нищо, което да е докарано от чужбина. Всичко, което виждате от тях и вътре в тях, е произведено или добито в Румъния. И по отношение на строителните материали, трапезни, разни всякакви други. Чаушеску е казала така: ние сме пребогата държава и спре много заслуги към света, защото всичко да си го имаме тук и да го оставим като символ
за следващите, които ще дойдат след нас. Ето ви парка Котручени, част от него. Сега виждате е една катедрала, погледнете дясно. А след катедралата нататък е стадиона Котручени. Ето го паметника на военните, които, т.е. военните лекари, които са загинали по време на освободителната война. Ето започва вече целият този ансамбъл от сгради, които са към ветеринарно-медицинският университет. Ето, например, тази сграда, предполагам, че ви харесва, така? Тя се нарича на името на ето този тук Виктор Бабеш. Тук се надясно. И сега ще ви покажа още не отворена за посетители, за съжаление, най-голямата православна катедрала, не само на Балканите, а и в Европа. Предполагам, че и в света. Говоря за православна, а не за християнска въобще. Нейният купол е с височина 120 метра. За сравнение, Софийската Александър Невски има височина 60 метра, толкова колкото и в Цариград. Катедралата, строена по времето на Юстиниан. На етапа, най-високата катедрала е тази, която е в Белград, посветена на Свети Сава. Ходили ли сте в Белград тук? Идете, има какво да се види в този град. Ето, вляво на нас ни остава парка и извор. По-нататък може да се оставиш автобуса, виждам, че... Трябва ли да се плаща? Не. Наляво, надясно. Надясно. То си е место за автобус. Да, точно. Къде е тук? Не, карай напред и надясно. Аз говорих за автобусите за место стоянка. Това смисъл да го кажа. Тук мога да се остава, да, тук има хотел отпреде. Тук беше Дебийски, тук беше аз с това в него преди. Не, тук има хотел, да. И то не е един, а са два. То натам се пада гърба на църквата, това е купола. Всъщност това не е гърба, а лицето, защото тя обърна. Зелено ли светното? Не, червено. Оттатък има зелено. Да. Не го видях, защото пада малко. Се заговори. Сетих се къде се намира. Ето оградата, която виждате, е оградата на парламента, двора на парламента. Това трябваше да бъдат все сгради към парламента, но сега са хотели, разни други работи, хотел е форум. Точно насреща е Министерството на войната, т.е. на отбраната. И другата му част е Министерството на вътрешните работи. А тук е назад, надясно, се намира, пак ви казах, Котручени, правителствения квартал. Сега ще минем
за да видим най-голямата в Европа православна катедрала. Ето вижте тук. По нея още се работи. Виждате ли? И независимо от червения килим, не пускат да се движа. А това тук, което е в лявата ни страна, това са всъщност параклиси, докато се построи тук и наляво. А това в дясно е пак една сграда от комплекса сгради, които са били с друго предназначение. Но сега е хотел Мариот, ето тук, в дясно на нас. А отпред ще видите гръцката богиня на победата наляво сме, която по американските маратонки наричат Nike, а гърците се наричат Nike. И това е по-правилно. Сега остане там. Защото знак е малко подвеждащ. Ето вижте как изглежда катедралата. В превод името И ще дойде в прослава на... Не намирам точната дума, на тези, които са от нашия род и ние сме техни следовници. В този смисъл, на предци. И зад катедралата виждате вече парламент. Виждате западната част на парламента и сега ще застанем от към южната му страна. А точно насреща, виждате ли там един особен купол? Там ще отидем, това е всъщност хълма на митрополията. Сега тук в дясно е Румънската академия на науките. Знаете, че един българо-американец беше изкарал духовниците. Той е известен със своята постна пица, защото и постно му е силото множество. Беше ги нарекал синодални старци. Сега заливаме наляво. Разстоянието от тук до там е всъщност са два манастира до холма. Нямаме как да отидем. Значи, румънците, освен че се смятат за наследници си на Рим, се смятат и за франкофони. Ами добре, да бе, виждам, че може да се влезе. И от тук влезе. Нали искате да се снимате отпред през парламент? Добре. Ще спрем тук. Значи концертът ще бъде някъде другаде, няма да е точно тук. Иначе ще да го затворите. Слизаме. Гледайте са парламент. Това е нещо огромно. Попитахте ме къде ще отидем и какво ще видим. Значи, от тук ще тръгнем по Букурешкия Шанзелизе. Ето по този булевард. Виждате, че тук е всичко направено, за да бъде оформен този
полукръгъл площад и над него да се извиси двореца на партията. А ние сега ще тръгнем по самия булевард. Дълъг е, пак ви казвам, 4 км, по-широк е от Шанзелизе с 1 метър, за да покаже, че ние сме нещо по-така. Фонтаните ги виждате, някога те бяха на всеки, т.е. в съответствие с броя на окръзите. Пък сега носят имената на техни хора, които заслужават. Не, даже сега пак съм сменили имената, защото прочетах, че тук е фонтан на есента, фонтан на пролетта, фонтан на знаме какво. Ние с вас ще слезем някъде след малко. Ще провървим пеша и ще отидем на хълма на митрополията. Не на патриаршата, на митрополията, защото те, когато са правили църквата горе, са имали митрополия. Патриаршията е сравнително много скоро, от 1953 година. Ето къде беше. Очевидно. Сега, тук с вас ще слезем. Ще продължим пеша нагоре. Родителите, които са си пращали децата да учат на Запад, за нея, както и нашите хора са го правили това нещо, идвайки тук, това, което те правят е да си сменят азбука. И я сменят от кирилица, т.е. от българската азбука, минават на латиница. Но тъй като на латиница не могат всичките букви, не им вършат работа, затова те правят и промени. Например, това е Шербан, не Сербан. И как да я напишеш, защото няма такава. Затова на S една запетайка отдолу. Ц, т.е. Тара. И Тара. Тара румъняска. На Тара, но не Тара е цара. Т и запетайка. И ред още други неща, които както искат в новият, модерният, вторият румънски език не могат да ги направят по естествен начин. И това го правят така. Да. И още нещо. Румънският език, с много латински, ама много романски език, това има по един и кратък член. Да сте чули някъде в другите езици? Няма. Да сте чули в другите езици да има ж, да има даже дж. И в българския го няма. Интересното, което е, че те са запазили много неща от по-стария български език, които и в нашия език няма. Например, те казват домбрава на дъбрава. Домбрава. Няма го, ама то се е наш. Защото езикът си е също толкова жив, както и живота на човек. Следващия прави Романия, т.е. Румъния, се нарича Обединени Дунавски княжества. Та столица ще бъде Букурещ. Владетеля, т.е. господаря, домнитор буквално означава господар, не княз, не крал, а господар. Да, господар ще бъде господарят на Молдова Александър Йоан Кук. Това, което виждате тук, значи, когато се правят службите за патронния празник, това е
И така стигаме до 1859 година. Ето това е сградата, в която е било свикано учредителното събрание и в която сграда Александър Йоан Кузел на 24 януари е обявен, провъзгласен за господар на новата държава, която румънците наричат Румъния, а пък другите наричат Обединени. Защо тук? Ами вижте, хълма на Арсенал, или Арсеналския хълм, където видяхте, че се намира парламент. Според християнската, източно-православна традиция, която казва, че най-отгоре стои император, под него стои патриарх. Така ли? Не. Иначе нямаше да има патриарси, които да се къпят в янтра. И тук също трябва. Така, сега обаче, тук те са равностойни, както виждате. Държавата най-после да я има, заедно с църквата. Тая църква започва да се строи през 16 век. Как е излезло в уния времена, знаете, всичките там забрани, рестрикции на турците, но тъй или иначе. Така, това е най-голямата църква до тогава, най-известната в вече новата държава, наречена Обединена Българска. А тези, които ми говориха за печатницата на Ботев, дума на Каравелов и разни други истории са направо, ние сме направо. А тези неща, за които ви говорих, са от тук надясно по този път. Зад този блок е фактически Стария град, където сами виждате, че нямаме как да проникнем, освен да вървим километри пеша. Сега погледнете от тук наляво. Ето, виждате как изглежда Стария град. Пак погледнете наляво, за тази капитолийска вълчица е улицата, която носи името на габровските търговци. Тоест на габровци, Страда Габровени. Това е Страда Липскани в ляво, която сте чували, т.е. да, познавате от произведенията на Вазов. Точна среща е Гранд Хотел Букурещ. Една от малкото запазили се сгради след земетресението от 1977 година. Помните ли? Според легендата, този град възниква след като един овчар на име Букур, преведено на български, ще означава покорие, радост, да кажем нещо като Рогостин, в този смисъл, който се заблудил в тъмното покрай ръката, те са няколко реки, и дал обет, че ако излезе със стадото си, ще направи скит. Прослава на Бога. Направо. Сега погледнете надясно. Ето тук, на това место, е бил направен този скит. След това е църква, манастир, а манастирът е превърнат в болница. Това е. Така, а от лявата страна виждате музея на Букурещ. Той е бивша сграда на търговец, а университетът е насреща
в ляво. Това в момента е в някакъв ремонт. От нашата страна, където е това голямо табло в кафяво, се намира географския факултет и тук е станала голяма престрелка. Така, в ляво е паметника на победата, а в дясно се намира Националният театър, а до него е Музикалният театър. Булеварда, който го виждате тук, в дясно на нас, носи името Фердинанд. Луиза, булеварда, т.е. булеварда, който е от лявата страна покрай университета, носи името на кралица Елизабет. Това, което виждате, е кола, която има полицейски номера, но ето го булеварда, но изпълнява функции на пожарна и едновременно на бърза помощ. Всъщност допуснах една грешка, в ляво беше булевард Де Карло, а сега тук в ляво е университета по архитектура. А тук зад този хотел беше представителство на БГА Балкан, ето там, където пише паралел 45, но ние нямаме вече Балкан, нямаме нищо. Сега това булевард, който виждате, е успореден на пътя на победата, т.е. най-представителният булевард от другата страна. За съжаление, те така направиха, че нямаш достъп. Ето отляво е Царският дворец, Кралският съд. Пред Кралския дворец се намира Атенеума, или Атене, още както го наричат. До Атене се намира Кралската студентска библиотека. В дясно ще видите един от старите им театри, само че това е кукления театър. Някъде от тази страна се намира също и един от най-старите театри, Нотара, или Нотара, по-скоро, те така го наричат. С вас продължаваме напред и излизаме на римския площад. Пиаца Романа. Ето тук вдясно е театъра Нотара. Ето. А от тук наляво е пак зоната на Кралския дворец. А вдясно на нас е Френският квартал. Или още наричан Бонапарт. Погледнете сградите. Различното в Букурещ и София е това, че тук се давали възможност така на най-нахъсаните, като да речем нашата Зара, да правят, да строят. И по-нататък това, което те са направили, да не го разрушават, а да го надграждат. Затова ние с вас се намираме в момента в това, което се нарича Малкият Париж. Само че най-представителната част се намира на следващата успоредна на тази улица, където е пътя на победата и Кралския дворец.
Казах ви, че точно срещу нас се намира римския площад. Тази красива сграда с купола представлява, както те наричат, Академия за икономически науки. Ето тук. Вижте и другите сгради, как изглеждат. И сега внимание, гледайте архитектурното наследство. Погледнете сградата вдясно. Погледнете следващата сграда. Ето ви тук Академията на икономическите науки, до нея сградата. Погледнете вдясно, карай по-бавно, ако може. Ето вижте. Погледнете вляво албанското посолство. Ето погледнете вдясно. Вляво. Църквата вдясно. Другите сгради някога е било тук дипломатически квартал, но сега вече дипломатическия квартал е малко по-настрани. Ето погледнете и вляво сградите. Един паметник на един техен журналист. Ето погледнете го тук. Лазар Картаджило му е името, а тук е един от най-старите хотели, хотел Минерва. Ето вижте вляво. Ето сградата вдясно. Сградата с двете кариатиди, жените, които подкрепят. Вдясно, вляво сградите, вдясно. Така вдясно, някои от тях са в ремонт. Тук можете да видите сгради с най-различен стил, с заемки от всички места на Европа. Ето, например, това, което виждате тук вдясно, това са заемки, които следват традицията на архитектурното изкуство от Белгия, Холандия, от ниските земи. А това вдясно, което виждате, е сградата на Министерския съвет. Ние се намираме вече на площада, където се свикват демонстрации, стачки и разни други работи. Точно тук. Вляво виждате една сграда, относително нова. Тук е сградата на Румънският Олимпийски комитет. Точно насреща ще се ориентирате по една жирафа, не знам дали е виждате, но след малко ще видите като минем. Това е природонаучния музей, който ние на шега наричаме музея на динозаврите, макар че те изобщо не се шегуват. Открили се в пясъците край Дунава множество фосили и са направили. Всъщност този музей е на около 150 години. До него с интересният покрив сградата. Това е музей на румънският селянин. Те имат... Вижте, те в Букурещ имат два музея с сходни имена. На румънския селянин и на румънското село, по-нататък ще се. А това тук зад жирафата е музея на динозаври. А тук вдясно, бялата сграда е сградата на най-старата автогара. Ето, този парк от лявата ни страна, той носи името на човека, на който румънците държат Букурещ да бъде един приличен град и столица. Това вляво е музея по история. Вдясно покоите на папския нунций. Вдясно една сграда, която е много интересна, но нямам идея на кого е, защото тя винаги стои така в този вид, без реставрация. Вдясно сега ще видите най-новото посолство. Това е посолство на Украина. Вдясно, ето го.
И само на 200 метра по-нататък е посолството на Румъния. Посолството на Румъния граничи с покоите на американския посланик, а точно тук отпред, в ляво, имаше сграда, която беше на румъно-съветската, сега е на румъно, т.е. на румъно-американската дружба и това. Виждате ли това? Това е симпатично видео. А това в момента е площада на авиаторите, където се намира. Ние се движим в момента по булеварда на авиаторите. Ето, ние сега в момента се намираме на площад Шарл де Гол. А всичкото това, което е насреща ни, представлява парка Херестрел. А по този булевард надясно се отива пак към едно езеро и квартала, който се нарича Първа пролет, Примавера. И сега насреща ще видите триумфалната арка на Букурещ. Караш възможно най-близо. Ето ви триумфалната арка, тя е правена 20-те години, мисля, че 20-та или 21-та, нещо такова, когато всъщност се провъзгласява така наречената Велика Румъния. Или Романия Маре, както се нарича. Направена е по подобие на триумфалната арка в Париж, да, точно. Ето е триумфалната арка. Казах ви, че както паметника в Шипка, т.е. и на Шипка, представлява вътре едно кухо тяло, отгоре има тераса, а това тяло така има направо. Има, как да кажа, ниши, които са поставени и бойните знамена, за които ви говоря. Най-вероятно и тук ще бъде концерта, но не съм сигурен. В това най-новия спортен комплекс, заляво отгоре. В дясно е парка Херестрел, а точно насреща се намира домът на свободната преса. По времето майчина Хрущов, на 600 годишната на Москва като столица, във всичките соцдържави са построени по една такава сграда, която имитира Московският университет Ломоносов, гледано от горе, от високо. Така, сега слизаме, така след това ще ви покажа къде можете да седнете да капнете нещо, а тия, които желаят, ще ги заведа през площада на розите към паметниците на Ботев и на Левски. Все пак утре е най-големият български празник. Те, това е вика ресторант, те тук ще ядете. Гледате, що става. А отвънка Направо.
моля, оттеглете се малко настрани, за да ви настаня, ако обичате. Абе, тераса, що ми има? Екстра. Гледай каква тераса държи. Чуваме да тръжиме нещо да ядем, още не сме яли. Там поръчаме, където обяснявах, че за един час салатата не могат да донесат. Заебаме и тръгнаме. Излезнаме по центъро. Тука страшни красоти. Оно, че се стемни след малко. В интернет пишеше, внимавайте с порциите, големи са. Много са големи. После че видиме колко пари ще каже. Нали сравняваме цените с Кюстендил. 65 евро сметката, обаче и десерти взимаме и много от тия, много салтанати бея. След 300 метра заедете надясно. Единайсет без 15. Врие народ.